клас С. Категорията ще награди Благой Ангелов, един от организаторите на Балкан Гран При. Моля да заповядат на сцената. На пето място в тази категория и диплома за участие отива при номер 3 Борислав Илиев. Четвърто място за номер 68 Мустафа Хасан. Наградите в тази категория ще бъдат осигурени от Уинбет, нашия диамантен спонсор. Сега следва да видим медалистите. Бронзов медал и трето място отива при номер 7 Ангел Чавдаров. И сега остава да видим кой ще бъде шампиона и кой ще вземе среброто. На второ място в тази категория с сребърен медал е номер 4 Радослав Вълчанов. На първо място в тази категория номер 8 Христо Камбуров. Благодаря, нека останат само медалистите. Моля, покажете най-добрите си пози. Благодаря ви, момчета, нека остане само шампиона. Благодаря.